Къде сме ние? Къде сме ние в момента? Ние сме си ебали майката. Къде сме? Къде сме? Backstage at Dancing with the Stars, Backstage of the Dancing of the Stars, yeah. Да покажем и другите другари и другарки. Ето ги. Това е Калуян, партньора на Елен Колева. Здравей! Hello. Това Това е е... Яна Кипа. Се колипеде. Яна. Това е... Това е на Яна Любовничка. Царя. Царя на нощния живот. Дел, аз тебе закачвам ли те? Не си ме пипала, ама ти не обичаш сигурно такива като мене. Това е Елен. Колко е? Айде, ти обичаш да си на камера. Това са добри. И това е парното тук отзад. Айде. Оле. Е, такъв начин трябва да се качиш. Аз не съм Елена. Виж по такъв. И как ще слезеш? Как? Виж. Окей. На мен ми харесва това. Да. Добре. Това е Слав. Това е камерата, която ни снима. И това не го знаем кой е това. Беше. Окей. Това е за моето видеоархив. Искам да кажеш... Съм голям българин, обаче щатите ми липсват. Така ли? Да, не знам защо така. Там ми беше, защото бях сам ми беше гадно, обаче някакси там е липсват. И така да им преведеш на нея. Ще им кажа. Ще го преведа отдолу с буквички. Айде. На суши не дойде. На кой дойде? На суши Не дойде. Тя не дойде на суши, защото беше обидена на партньора си. И ние бяхме много нещастни. Ама не дойде на суши. Ама аз бях... Аз ще ви еба пичката, Лейна, ще ви еба. Много нещастни. Бяхме много Кажи ми тъжни. колко тъжен беше той. Атанас беше като буреносен облак. Селен с един по-стато, не... Атанас той така. Къде е Стела? Стела, къде е Стела? Няма. Няма я Стела. Много са добри, Много са готини. Кой може да ми покаже как се яде банан? Така си мислех, никой не. Аз се подготвям за пасо добле. Да. И това е най-лесната коса. Как ми прави? Най-лесната коса Отпреди да... и най-добре смятам аз. Аз много обичам. Аз обичам Чисти. супер чиста такава прическа. Да, чисти. Обожавам. Прическа. И аз... Сега правим косата да е много Ей, секси и страшна. къдрава. Секси и къдрава. Секси и къдрава. Това ли е... Това е тенденцията. Това в пасо. Секси къдрав. Добре. Само там ли ще се къдреш, Наско, или? Накъдрен съм и отгоре, и отдолу, и по средата. Ай. И в танцово отношение съм най-накъдрен. Ага, в танцова най-накъдрен. Кети я правят... Живко, Алекс, виж, това е най-добрата водеща на света. Тя се снима с мен, аз съм гол, а тя е облечена. Да, само да видя докъде си гол. Да не стане нещо объркване. Ето е Дорито. И мен естествено нищо не са му направили. Изглеждам приличам. Погледни си шортите. Да, погледни. Тук съм при доктор Сиракова, която ме лекува
от травмите от Dancing with the Stars в България. И сега ще ми бие инжекции. Малко инжекции. Малко. Няколко. Само няколко. Айде. Лягай. Че без нея съм нищо. Ох. Хубаво зубо. Да. И тук. Да. Ох. Можеш и да викаш, ако искаш. Не, аз съм просто схваната. Аз съм с мускулна треска точно там. Заради Наско. Горкие. Негова е вината. Така ли? Да. Но той е виновен. Все той е виновен, да. Да. Готово. Сега на още едно ниво. Още едно ниво. Тия са гуна ли е това? Гуна. Което е колаген. Колаген. Това не е за обезболяване, просто за здравяване, за лечение. На Наско е вината. Винаги е Наско. Оле, той е Наско, какво понася? Ще му кажа. Горки е Наско. Вече той почвам да го съжалявам. Но тя майка ми му се вика, дай да говоря с нас. Викам, защо? Защото го съжалявам. Нали? Hey, Stella? Наско. Видео. Ела по За какво е това видео? За баща ми. Какво да му кажем на баща ти? Ама не ти са ли вече? Всичко е, снима се. Чакай. Това е Глория, великата, на баща ми, Ангел, любимата певица. Аз разбрах с нощи и исках той да каже, тя да каже нещо на него. Как се казва баща? Ангел. Ангел. Най-хубавото име. Ангел. Не се подмазвай. Не, така е. Аз съм татко. Да. Стела също и може би затова си стигнала до тук. Това не е случайно. Може би. Защото има наистина много ангели около небето. Мислиш ли? Да. Благодаря. Така е. Стига надолу без. Стига Цяла раз. За нейния. Да. Аз съм Петко. Развали ми видеото, татко. Развали ми го. Целувки. I love you. Bye.